И така, здравейте, скъпи приятели! Както предишните лекции ви казах, ще има и една лекция за екология. Ще наречем занимателна екология. В нея ще говорим за самата екология като такава. Ще говорим и за няколко проблема. Един проблем, който с миналото ни проглушиха ушите за така нареченото озонова дупка, и за друг проблем, който сега ни проглушават определени хора ушите, това е глобалното затопляне. Какво е глобално затопляне? Има ли го? Няма ли го? Кой го е измислил? Защо съществува? Каква е неговата цел? По-нататък ще ви кажа. Тъй като аз нямам сценарий на лекциите, просто седам и ги записвам сам и говоря сам. Като такъв един ентусиаст, който по дадени проблеми иска да повдигне някои теми, някои неща, някои така да се говори, определени хора да разберат, че не е точно така нещата, както седат, нали, както си ги говорят. И затова лекциите, колко ще продължи, не знам, вероятно ще бъдат няколко лекции, тъй като темата е много обширна, има много интересни неща, много такива неща ще ви разкажа, които никъде не сте ги чули, никъде не сте ги видяли, няма да ги намерите в интернет. За всичките неща, които ви говоря, нали, голяма част от тях няма да ги намерите никъде по интернет, няма да ги намерите. Това, но поне да накарам определени хора да се замислят. Целта на това филмче не е целта на лайкове, дизлайкове, абонаменти, харесвания, нехаресвания или да събирам там популярност в YouTube. Не, YouTube просто го ползвам като една платформа, където хората изключително професионално запазват абсолютно всичко, кой каквото създава и има достъп до него, пък зрителите да преценят, ако искат да го гледат, ако искат да не го гледат. Ако искат да му обърнат внимание политици или общественици или каквито и да, ако искат да не му обръщат. То си остава там и си седи за бъдеще в историята. Преди, когато го нямало това, човек фаща, написва някаква книга, книгата остава, я се загуби, я не се загуби, я след време я намерят, я не намерят. YouTube ще остане, предполагам, за много години напред и който има интерес след време, историци ще гледат, ще видят. На мен целта не ми беше да говоря за тези неща, които не са ми работа, аз съм машинен инженер, а целта ми беше, понеже съм направил едно или две открития фундаментални във физиката, фундаментални, и след няколко лекции аз ще ги изнеса тук в YouTube с всичките неща. Частично, разбира се, някои неща няма да ги изнеса, защото да не ги открадне някой, както до сега много пъти ми се е случило, нали, направя нещо и те фанат да го откраднат и го дадат за свое. Затова много внимавам в това нещо. Кражба, интелектуална собственост, се говори колко не е хубаво, обаче си се краде, направо си се крадне, да употреба тая дума, нали, тя има малко по-друг смисъл, нали, докато се краде, то, който краде, краде и някакси се притеснява, някакви се смущава от това, че е откраднал, докато то, който крадне, нали, диалектно, това изобщо не му пука, крадне и си мисли, че е прав, това е начин. Та затова за интелектуалната собственост. Но да се върнем на екологията. Първо само за екология ще говорим, после за другите два проблема. Екологията, това е, идва от гръцки. Айкос е едната дума, която значи къща, и логос, която е другата дума, която значи правила, закон. Значи това са правила за къщата, за водене на домакинството, за дома. Има една друга дума, която има същия корен. Икономика. Тя е много по-различен смисъл. Нейната първа дума, корен, пак е от гръцки, идва пак е айкос, пак е къща, и номос, това е разпределяне, управляване. Значи там е за управляване на къщата, разпределяне на благата по-точно, а тук е за самата къща, за определяне. Двете науки са различни, много различни са. Може би някой път ще ви кажа някои думи и за икономиката, може и да не се стигне до там. Но сега да говорим за екологията. Отначало екологията даже сега определят като дял от биологията. Дял от биологията, който се разправя с видовете, с живите същества, с тяхното отношение едно към друго и с тяхното отношение към околната среда и взаимодействието с околната среда. Това е екологията. Нали? Екосистеми, браво ти. Но с течение на времето думата е придобила малко по-различна
смисъл, нали, сме предали всичките. В момента по екология се разбира, нали, някаква дисциплина или някаква наука, или някаква съвкупност от правила, знания и неща, които са свързани с замърсяването на околната среда или по-точно за незамърсяването на околната среда. Нали, обикновено това се разбира. Като каже екология, има там еколози, екологични организации, Greenpeace, всекакви хора хванаха, даже и в ООН-то имаше такива за екология да говорят преди време. Например, екология си се говори. Това е благодатна тема, защото всеки иска да му е чисто, всеки иска да живее добре, всеки иска да живее, нали, смислено. Аз не правя изключение от това. Ще ви кажа, че аз съм любител на природата, много обичам природата, да отида някъде сред природата, гори, водоем, някъде където да е на тишина, на спокойствие, в планината или където иде. И там, ако хванеш и намериш хвърлена хартия, хвърлено нейлоново пликче, пластмасова бутилка или дори стъклена бутилка или каквото иде от човешката дейност, просто ме дразни и се възмущавам. Той и всеки от вас би се дразни. Нали? Ако отидете сред природата да правите пикник, някъде такова, и настъпите остатък от човешка жизнездоятелност. Нали? Така да го кръстим. Няма да ви стане хич приятно. Затова най-отначало ще дам няколко примера, понеже много хора говорят за екология, мислят за екология, правят за екология, всеки неща, обаче като дойде време да някои елементарни неща да направят за екологията, изобщо не ги правят. А какво се иска от нас? Толкова елементарно. Нито хлеб, нито вода, нито пари, нито разходи. Нищо не се иска от нас. Иска се, когато пътуваме с кола, да не изхвърляме буклука през прозореца, като селските рикати. Примерно, ако тръгнете от София за Пловдив, ви спрете някъде, където искате спрете и вижте в канавката е пълно с буклуци, пликчета, с опаковки, от чипсове, от снаксове, от какви ли не, шишета, буклу, всякакви неща, презервативи, ако искате, опаковки, всичко това е свърлено там. Извинявайте много. Нали, аз миналия път, затова и запазих тази диаграма тук за хората, които са, и 80%, тук съм добавил една червена линия, и тази червена линия местиме насами на там, мести я закона, обикновено тази червена линия, наляво и надясно. Ако има закон и има наказание, тя отива насам, намаляват. Ако няма закон и няма наказание, тя отива натам и всички намаляват. Същото и с изхвърлянето на отпадъците от това. Моля ви, дали, първо всеки, нищо не му коства, ако има отпадък, пътува с колата, вземете едно пликче, хвърлите всички отпадъци в пликчето на първата бензиностанция или ресторант или това, има кошче за отпадъци и изхвърлете това. Така ние ще опазим околната среда. Сега ще кажете какво ще стане, ако ги свърлиме там, нали, толкова ли ще навредим? Не, няма да навредим изобщо даже. Майката земя, всичкото това ще се справи. Само че, като отидете вие някъде и го видите, няма да ви е приятно. И като отидете сред природа и фанете настъпите ново едно с извинение или без извинение, също няма да ви е приятно, защото някой идиот там преди вас го е направил. Също не е хубаво, не го правете никога. Ако ви се доходи до туалетна или това, спрете на бензиностанция, отидете като цивилизован бял човек, го направете. Вижте колко малко неща. И още нещо. В суперите или големите магазини има едни контейнери там или съдове, където се изхвърлят батерии. Ако имате батерии, не ги хвърлите батериите в общите отпадъци, а ги хвърлите там. Ако ви мързи, не ви се хвърля там, вземете едно празно пластмасово шише и при всичките батерии ги пъхайте вътре и като се напълни шишето, го отнесете там, го оставете. Ще го вземат хора, които ще обработят тези отпадъци, няма да отидат в околната среда. В тия батерии, в тия неща има ценни неща, ценни метали, ценни вещества, ще ги вземат, ще ги извлекат, ще ги употребят още веднъж. С това ние ще дадем нашия принос в опазване на околната среда. Виждате колко мъничко неща и колко малко усилия се иска от всеки един от нас. Вместо да говориме само глупости и да говорим, а тия елементарни неща да не ги извършим. Извършете това, все ще запазим нашата природа. В край на краищата ние тук живеем, в нашата страна живеем, всеки иска да отиде някъде сред природа, всеки иска да подиша чист въздух, иска в планина, иска това, вика колко е хубаво, и като отиде там и като види някаква бутилка изсвърлена или някакъв опаковка от чипс, снакс или такова, ужасно е. Още веднъж казвам, майката земя се справя елементарно с това, нищо не коства. Но е дразнещо за самите нас. Така че не го правете. И сега да се върнем на самата
наука за екологията. Преди, както ви казах, нали, това е науката за опазване на околната среда. И това нещо се спекулира страшно много. Ама толкова много, че не мога да ви опиша колко много. Значи ще започна малко по-отдалече. Преди 100-100 и нещо години почти всички тези развити страни, които са в момента западните страни, са развити. Те са се развивали тогава. Тогава екология никой не е говорил. Едни комини пушат, едни неща, едни заводи, едни фабрики правят. Всичко това се развива. Колкото може да по-да произведеме, по-добре. Колкото може по По някое време са се усетили, че са този пушек не е хубаво да го дишаме. Още тая работа не е добре. Почнаха филтри да слагат по комините, почнаха да пазат, да не изхвърлят отпадъци в реките, да, нали, свиха им перките на индустриалците и почнаха да не замърсяват това. И държавите гледат сега да не се замърсяват тук нещата. И ако могат да изхвърлят мръсното производство някъде далеч в Азия и го изхвърлят там. И там сега се замърсяват нещата и там ще почнат да не се замърсяват, но както и де. И тъй като тези държави, произвеждайки индустриална продукция, живеят малко по-добре, нивото на живот се подобрява за техните граждани, и другите държави, които са развиващите се, и те гледат, нали, дай ние тук да осигуриме всичките тия неща, дай обаче не дай тия, викат, са, вие тук, нали, ако всичките останем индустриални държави, всичките така, то се обезмисля цялата работа, ние са богати, ние са бедни, и затова се измислят всякакви начини, за да може, нали, да се спре развитието на едни прямо други. Нали, говори се тук конкуренция, говори се равен старт, честност, права, няма такива работи. Всеки гледа да, ако може, да изложи и надхитри другия. И ако може, нали, той да спечели много, другия да не спечели много. И затова големите фирми, големите, нали, корпорации използват екологията за тия цели, за конкурентна борба с неговия противник. Вижте колко е нечестно, колко нечисто, колко гадно, колкото не знам как да го кажа, но това е истината и това се ползва. И това не е много, много зле, нали? По този начин ще запазим околната среда, ще живеем по-чисто, по-добре, по-малко се тровиме и по-малко неща бели ще правим. Но ако някой си мисли, че ако ние се върнеме в каменната ера или живееме в пещерите, ние ще запазим повече природата, няма такова нещо. Значи ние сме едни малки мравчици, едни мравуник на нашата голяма майка земя, където сме се родили, където ще останем в вечни времена. Така че тя за сега успява и се справя с цялата тази работа. Аз после ще ви кажа, нали, колко малко ние хората, нашата жизненоятелност дава отражение върху земята, върху климата, върху всичко. Страшно малко. Под 0,5%. Може би. И цялата тази работа се раздухва, за да може сега един да каже, вие там сте лоши, не сте екологично чисти, не добивате нефт или не го добивате както трябва, и аз спирайте веднага, ние тук екологично го добиваме, ние всичкото правим това какво е, що е. А причината, още една причина има да направя това филмче, тази лекция и това. Преди време, там на някакво събиране в Съединените щати в Америка, някаква женица се изцепи, че за да спасиме земята, е време да почнем да ядеме децата си. Направо, уважаеми политици, просто не видеотявайте глупаците. Спрете да видеотявате глупаците. А тук и към журналистите, защото те също раздухват тази цялата работа. Аз поне знам, че журналисти ще ме гледат в това. Искам да ги поздравя, нали, уважаеми журналисти. Поздравявам ви с това, че вашата професия е втората най-древна професия в света. Втората най-древна професия в света. Съм го казвам, съм го измислил. Аз Рузвелт го измислил, нали, един американски президент. Така че имайте го в предвид, че вие сте втората най-древна професия. И вие раздухвате нещата до мозъка на костите. Вземете пари от това, от пари от тоня и правите нещата толкова преекспонирани, че ще извадите очите на някой. И тази жена, нали, не от добро го извикала това от приказки, а просто защото, нали, се и надули главата и тя накрая повярвала, че ние вече унищожаваме земята, ние загиваме, ние това и дай да си изидеме децата, за да запазим земята. Вижте какъв идиотизъм, каква глупост, какво нещо.
Дали оглупяваме един идиот или видеотяваме един глупак, кой от двете? Изберете си вие, но ето нас. Просто спрете да го правите. След това, преди време един шведски там професор ли беше, какъв беше, някакъв човечец, уж учен, уж научен, каза, че е време ние да ядеме, да почнем да ядеме човешко месо. Тоест, умре човек, тялото му се разфасова, нарезва като свиня, продава се по магазините и изяжда се. Боже мили Господи, що за идиот? Що за ненормалник? Що за кретен е този човек? Извинете за тия думи, но така мога да охарактеризирам това. Пак някой с приказки, с глупости. Това го е довел този човек до този идиотизъм. Както ви казах, ние, хората, колкото и да работим, а колкото и да се скапаме, аз после ще ви го напиша всичко това и ще ви го докажа, ние под 0,5% даваме влияние на нашата земя. Нашата земя е огромна, нашата земя е много могъща, но независимо, и тя ще се справи с всеки проблем и се справи, бъдете сигурни от това. Но, независимо от това, ние като нейни деца, нейни чеда, да не бъдем такива глупендери, които да фърлят буклук там, да фърлят буклук там и да замърсяват където трябва и да запът където не трябва. А другото нещо, което искам да кажа, нали, да поздравя хората, които тук, аз съм от София, направиха завод за преработка на отпадъци, който преработва отпадъците от София. Това е пътя. Това е пътя да вървиме напред и да дадем своя принос в екологията. Ние си изхвърляме буклука, хората го взимат, коли отива там. В този буклук имах страшно много ценни неща. Има метали, има желязо, има стомана, има алумини, има пластмаси, има безброй неща. Каквото си искате, тия хора го отделят там, пускат го обратно, особено най-много стоманата. Желязото се рециклира с най-много неща в света, още откакто е почнал. Просто защото трудно се прави стомана, който е инженер, химик или се занимава с това инженер, знае да добием 1 кило чугун или 1 кило стомана, колко много енергия се хапи, колко много усилия са нужни на хора. Много неща са както и затова хората се научили да я ценят, нали? Най-лесно е една стара ръждива кола, бум, напред се смазва, има специална пещ, която точно само с старо желязо се занимава и те го рециклираме го от отдавна. Пластмаси. В момента се пие вода, много е модерно, с бутилки пластмасови. Пластмаси са в опаковки, пластмаси кисело мляко, пластмаси всекви храни, всичко пластмаси, пликчета, пластмаси, пластмаси. Това е достижение на нашата наука. Нали, пластмасата основно от нефт се прави. Нефта не се изгаря всички, не се прави на гориво на бензин. Аз после ще ви кажа колко нефт се добива на ден. И ако го изгориме всички, за колко години ще го изгорим и какво ще направим с околната среда. Но не го правят, правят го на пластмаса. Пластмасата е нещо добро, което облегчава силно нашия живот. Искам да ви кажа, мили мой, поне тук се говори, нали, за био, за какво, за наука, колко сме увредили, колко увреждаме. Не точно така. Основно има едно вещество, което е синтетично, няма го в природата, няма го в Вселената, няма го никъде. Това вещество ни е помогнало да си удължиме живота със страшно много. То е синтетично и е плод на хората, плод е на учени, плод е на... От древността още случайно са го добили, после са разбрали какво е, що е как. Това вещество е сапуна. Сапун в природата, мили мой, няма. Някой го прави този сапун. Сапун е нещо добро, защото той не дава чисти ръце, дава ни чисти тела, отмиват се вредни бактерии, отмиват се болести. След употребата на сапуна, почнало да се употребява масово сапун на вред, нали, заразни паразитни болести, чума, холера, всичко това отишло назад, продължителността на живота на хората се увеличила драстично. И някога, когато искам, много от вас искат да се върнат там, защото било много добре или много недобре, връщат се тези в първобитно общиния строй. Там хората живели 20-30 години, над 30, бил дълголетник, опитен човек, старец, белобрат. Сега живота в нашите страни, мисля, че 76 за мъжете, 80 или 82 за жените. Жените малко повече живеят, специфика да не говорим. Това не е това лекцията, но живота е много по-дълъг. Има медицина, има фармация, където се правят чудни вещества, лекарства, които ги няма в природата, няма ги никъде. Някъде от тях сме ги взели от природата, някои не сме ги взели от природата. И
Много неща науката е направила, направила ги е за добро. Когато като ги прави, ако вложат тия, дето ги правят, още малко пари, още малко усилия, още малко средства, ще сложат малко пречиствателна станция там на завода, ще сложат филтри на комините, ще сложат това, ще изхвърлят по-малко вредни вещества в атмосферата и всичко ще за добро. Всички ние обичаме да дишаме чист въздух, обичаме чиста вода, обичаме като отидем някъде да е хубаво, чисто, нали? И навсякъде. Примерно, като отидете на плажа и видите разхвърлени буклуци и така, има хора, които ги събират, нали? Но има и навсякъде кошчета, но по-лесно е да ги хвърлиме и да кажем, някой друг там е, уния да се разпрати с хора, ние тук сме за екология, ама за чисто, ама за това, ама когато дойде време, се защото това е работа да фърва това в кошчето, трябва да отида. Но бъдете така добри да бъдете отговорни и най-вече да пазите навсякъде чистота, защото ние живеем в тази околна среда и ние ще бъдеме потърпевши. Ако замърсиме, ние ще замърсиме. Не знаете да си мислите, че аз замърся, обаче аз тук ще бягам и ще отида някъде другаде, друг ще го настъпи. Да, ама там ще напиш някой друг, който го направи. Почва една въртележка и ни. Кива за това по-добре от някъде да почнем да... Като се говори за екология, екология да бъде насякъде. Най-вече се почва от нас, от обикновените хора, от това, че вие имате отговорност, нали, благата, всичките ги черпиме на съвременната наука, на съвременното общество, на съвременните достижения на човечеството. Всички ние черпим тези блага. Нека бъдем малко отговорни и да правим нещата както трябва да бъдат направени, а не както ни се иска в момента и заради това, че ни мързи. Но тук спирам с екологията. Сега ще започнем с самата природа. Много интересни са нещата тук. Първото нещо, което е едно вещество има в природата, което се нарича вода. H2O. Още като деца мисля, че в пети клас химия почва учителката ни разказва за това чудно вещество вода. Наистина това вещество е много уникално вещество в Вселената. Единствено и от всички видове вещества, това вещество има определени качества, които другите вещества ги няма. Няма да няма. Сега, понеже водата е в изобилие се стеле навсекъде има, ние мислиме, че това нещо от Бога дадено. И то си и така. Той ни го е дал, нашия създател ни го е дал. Напълниме земята с достатъчно количество вода в басейните, морето, океани. След което е направил така, че тая вода се изпарява. Изпарявайки се водата, водната пара е по-лека от въздуха и отива нагоре. Отива нагоре, стават облаци, вятъра ги духва някъде, облаците отиват над планини, там облаците се изваляват. Вода, реки, язовири и ние ползваме тази вода. Тук сега се сещам за един артист от Холивуд. Чува се да му кажа името, да му кажа Леонардо Ди Каприо. Айде. Той дали е маняк, еколог на тема и се къпе един път месечно, за да пести вода. По този начин смята, че той помага на екологията, на земята, на това, като не се къпе. Няма такова нещо. Значи, дали се къпе всеки ден, дали се къпе всеки час. През това вода има достатъчно, предостатъчно. Нашия създател дестилира, нагрява, тя се дестилира по този начин, пречиства се, отива в атмосферата, облаци, извалява се горе в планините, тръгват реките, там напълва разни хралупи, разни пещери подземни, там си седи водата и цяла година се тече. Някъде изворче си тече. Някъде водата пропада много надълбоко на 6-700 метра, там се изпарява, още веднъж се пречиства, отива някъде другаде, извира и става топла минерална вода. Виждате ли какви блага са ни създали? Ни е създал нашия създател. Ще има специална лекция за това. Не е свързано с религия, теология. Това просто много неща има, които показват, че ние сме създадени от някого. Ние не сме така се създали само себе си. Нали, днеска муха, утре бръмбър, други ден слон, по-други ден маймуна и човек. Няма такова. Дарвин има много здраве за тази цялата работа. Не е прав. От научна гледна точка ще ви кажа много пропуски. Това, че не е прав. Но да се върнем на самата вода. Водата зимата пада под сняг, снега
остават там, после се топи, нали, чудно. И тук, понеже в Перник момент там пострадаха тези хора от язовира, липса на вода, казвате, то вода не има. Не има. А как да няма, бе, вода има. За да се случи това, само скоба ще отворя, да се случи това с това някой язовир да се източи, някой не си е свършил работата, някой го е мързяло, някой през пръсти. И тук има прокуратура, има власт, има органи, да видят кой е това, какво е, що е, който е взимал пари за това нещо, бил е назначен на някаква работа да върши тази цялата работа, не е свършил и в резултат на това, какво един град без вода на режим? Ще го измъчваме така, за да... Защото някой го е мързяло. Има още язовири. Язовир е едно много сложно съоръжение, човешко, инженерно съоръжение. След това има нужда от грижи, има нужда от поддръжка, има нужда от някой да го гледа, някой да се разправи. Има такива хора да си вършат работата и язовирите да са първо чисти, второ наред, второ да са достатъчно ниво на водата да има. Има синоптици, има предсказване. Ако те решат, че ще паднат големи валежи, ще източат малко от язовира, за да не прелее. Ако решат, че няма да има валежи, няма да източват само това и така. И на такива язовири, важни, не бива да има вецове, частни вецове, или ако има, те да са, не се управляват от определени хора, защото частни вец зони иска повече вода, да източваме водата, за да правим ток, а това не е в интерес на хората и на града, който черпи вода от този язовир. Така че, това е достижение на човечеството, язовира, на инженерните науки, и след това тия, които зависи, да си го поддържат, да го ремонтират, да се грижат за него, за да има вода за всички, иначе вода има за всички. Някой път, някоя година е по-суша, по-малко валежи, друга година е по-важна, повече валежи, различно е, трябва да ви кажа. Всичко зависи от климата, къде е, като се изпари водата, на къде ще духне вятъра, насам, натам, нагоре, надолу, тая вода се изпарява от океаните, извалява се някъде и над самия океан, и над планини, и над това, но така или иначе средно, може би за 5 до 10 години, средно валежите са на едно и също място. Са едни и същи, и ние вода имаме всички. Така че, ако хората, които зависи, са си свършили работа, ние ще имаме вода, ще може да пиеме, ще може да се къпеме, ще може да си миеме съдовете, защото от това зависи нашето здраве. Дали ще бъдем здрави или няма да бъдем здрави. Така че тези хора, които се занимават с водните съоръжения и с водата, да влезат в ролята си и да не допускат така. Това недопустимо даден язовир да пресъхне или да бъде източен. Това е престъпление. Най-висша форма на престъпление. И прокуратура, органи, силови, правораздавателни, да влезат, да видят в ролята си кой, какво, що, как. Но за всички останали да бъдем така добри. Ако някъде няма вода, то е защото ние сме не сме я донесли. Там още древните римляни са донасали вода от къде ли не, акведукти от 20, 30, 50 км кара вода за града. В града Рим не е имало вода само от един акведукт, от много. Така че били са мъдри и те. Не са имали тръби, не са имали тия технологии, които сега имаме, не са имали неща, но са имали акъл и са правили. Така че ние, да не ни мързи, да си влеземе в ролята на мислещи същества и да си уредиме живота. Но това е ролята и на държавата, на политиците, да свият перките на тия, от които зависят тия неща, и да почнат да си вършат работа, да работят, а не, нали, да ревеме, че немало валежи, че имало кал, че имало кижи, че имало такова, че имало не знам какво. Причини, който иска, намира начин, който не иска, намира причини. Това го запомнете в човешките взаимоотношения. Тук, понеже е половин час, камерата ми след малко ще спре, ще свършиме с това за водата. Втората, следващата част на това, ще говорим за въздуха и за въгледвоокиса и за други интересни неща. За кръговрата на водата в природата, мисля, че ви казах, нали? Всички сме го учили, знаете. След малко ще говорим за кръговрата на въглерода в природата. Също е много интересно нещо.